Основан едва преди 6 години, зоопаркът в Бургас е дом на 650 животни. Кои са най-любимите ми вълци? Кои са? Да. Голяма любов. Това са Аманда и Марая, полярни вълци. Майка им умира дни след раждането им, затова са отгледани от хора. С жена ми и дъщеря ми вкъщи ги гледахме. По принцип, за да можем да ги топлим, спяха заедно с нас. Аманда и Марая в момента са около 80 кг. Социални са до толкова, че когато ние влезем при тях, сме все едно тяхните родители. И когато има и човек с нас влезнал при тях, те знаят, че няма опасност. Сладката ми тя. Голяма радост за тях, когато някой им обръща внимание. Защото те са в едни заграждения, но в тези заграждения правим така, че те да се чувстват щастливи. Не, че са като в затвор или нещо подобно. Аманда Марая, бързо тук при мене. Бързо да видя кои са най-любимите. Кой е най-любимия вълка? Кой? Екипът ни също се запознава с Аманда и Марая. Обичат да бъдат галени, а в замяна дават целувки. Опа! Хайде, красавице, хайде. Дигай гушката, дигай високо. Хайдите. Тук срещаме и най-големите гризачи – капибарите. Тежат между 30 и 60 кг. И те, като хората, когато е топло, обичат басейните и спа процедурите. Това е едно басейнче, любимо място на капибарите, които обичат да прекарват времето си, особено лятото в него. И това е тяхното върховно щастие, затова сме го нарекли мястото спа, тъй като те изпитват същото удоволствие, както хората в спа центрове. А в студените дни като днешния, капибарите обичат да бъдат галени. Обожават. Ето по гушката, например, примира от удоволствие в момента, когато е галя и цялата настръхва. Това означава, че е щастлива. И докато едни обичат да ги галят, други предпочитат да показват уменията си. Бацила, мама, дай бъц. Еди, Рашли, бъц. Като алпаката Рила, която освен хора, обича да целува и камери. Като я храниме, и тя много обича да докосва муцуните си. От най-големите отиваме и при най-малките и редки животни. Това са тамарини лъвски глави. Големи са около 15 см, което ги прави едни от най-малките маймунки. Разпространени са в Бразилия, но интересното за тях е, че са много редки, почти неизчезвани вид, който го няма никъде другаде в България. Те дават толкова много любов и емоция, което много ни зарежда. Сега ще му изсърва. Ето друг. Няколко килограма по-тежки са капуцините. Чарли и Дани отскоро са семейство. Синът им е само на 9 месеца. Освен уроците как се чупи кокосов орех, капуцините обичат да играят и импровизиран боулинг. Айде, елай слези ми. Влизалки, ледени, всякакви такива детски играчки, които им даваме постоянно да се занимават да играят. Любимото занимание е когато чепат орехи или кегли. Веднъж усетили, че в кокосовия орех вътре има ядка. Те са решени на всичко. Нашия Чарли е специалист, обикновено на 8 до 10 удар разбива кокосовия орех, хапа малко и след това дава вече на съпругата и на малкия да хапат. И докато се запознаваме с Чарли и Дани, някой ни вика. Оказва се, това са папагалите Пако и Моли. Те са много музикални, обичат да танцуват, имат кратки изречения, с които разговарят помежду си и се търсят, викат се един друг. Пако, ела, Пако, той обратната вика Моли, ела. Как си? Как си? Имат ли си любима песен? Те обичат динамични песни. Когато са жизнени динамични песни, започват да танцуват сами и хората се спират да ги гледат с интерес, защото са много забавни. Браво! Танцуваме! Браво! Обичат и целувките.
Целувка, добре, миличък. И танцуваш ли ти, браво? Браво на момчето. И те като хората имат своите хобита. Моля е много игрива и като дама обича бижута, брошки и нещо красиво, блестящо или да дръпне косата на някой. Просто е типична дама. Тя си го хваща с крачето и дига. Защо сега такива номера? Пако, като един мъж, се държи малко по-солидно. Той обича да показва някои по-така особени номера. Един от тях е да пие вода сам, с лапичка хваща бутилката и допива винаги бутилката, за да покаже на дамата как се справя сам. Малки или големи, редки или често срещани. Всички животни имат нужда от грижа и любов. Точно като нас, понякога са сърдити, друг път щастливи, но винаги любопитни. Емоцията е уникална, просто тя не може да се предаде с думи. Happy birthday, Особено пък при Марая и Аманда, когато съм нещо не е точно както трябва да бъде в кондиция, като дойда при тях, просто до такава степен се отпускам и забравяш за всичко. Няма проблеми. Аз започнах на времето работа тук просто на майтъп. Имах намерение да се занимавам с научна работа, но зоопарк е такова място, което те грабва и това време остана вече постоянно. Животните пораждат преди всичко любов. Думата е истински, силни емоции, работата с животни е голямо предизвикателство и са ни много добри учители за нас да бъдем по-добри, да уважаваме и да се грижим за природата, защото това е единственото нещо, което трябва да спасяваме.